Следващия, Валентин Николов. Къде си? 30 години. Докторска смисъл, че е на 30 години. Докторска степен. Докторска степен по роботика. Но не приема строгата научност в тази сфера. Приема роботиката като хоби и страст и се надява един ден да я превърне в професия. Нали имаш докторска степен, как да превърнеш в професия? Добре. Занимава се с електроника и програмиране. Неговата тема е биороботиката или колко полезни могат да бъдат хлебарки. 6 про. Добър вечер. Ще ви говоря малко за биороботика. Убеден съм, че познавате това научно направление под един друг термин. Доста широко разпространявано в близкото минало от телевизия, кино, медии, книги. Убеден съм, че когато кажа думата киборг, в съзнанието на всеки от вас възникват картини от филми като Терминатор, Универсален войник, Робокоп и всякакви други подобни. Разбира се, това няма нищо общо с действителността. Ако погледнем нещата в чисто исторически план, още от дълбока древност хората са се стремяли да преоткриват и пресъздават природата по свой някакъв такъв облик, като това е напълно разбираемо, защото в крайна сметка живия свят има след себе си около 4 милиарда година еволюция и е напълно естествено в нашите очи той да изглежда напълно съвършен. Ако оставим на страна историята и научната фантастика и се върнем отново върху киборгите, сега една изненада, киборги наистина съществуват. Какво всъщност представлява думата киборг? Тя е абревиатура от английското Cybernetic Organism. Убеден съм, че всеки един от вас, когато излезе сутрин на улицата, вижда поне по един киборг. За какво става на въпрос? Значи, колкото смешно да звучи, но всъщност той има една по-тъжна страна. Виждали сме хора с ампутирани крайници, хора с кохлеарни импланти, смисъл с тези, които с слухови апаратчета и всякакви подобни. Това е пример за кибернетика или за кибернизиран организъм. Сега, ако отворим съответно другата страна, тук се показват животните. Имаме много примери. Който му е интересно, може да влезе в интернет и ще види дистанционно управляеми плухове с имплантирани електроди, бръмбари с микропроцесори, гълъби с какво ли още не. И сега, тук предполагам, някой ще хвърли нещо по мен и ще каже защо по дяволите трябва да дупчим куките животни. Да ви давам един пример. Значи, нека си представим земетресение, нека си представим примерно някакъв атентат, знаем какво остават всички тези неща след себе си. И какви са класическите средства за издирване на пострадали? Всички знаем кучета. Кучетата имат определени физически показатели, които им пречат по-надълбоко да влезнат, да получат, да намерят евентуално пострадал. А от друга страна пък, съответно, насекоми, бозайници от рода на плъхове и тем подобни, доказано имат доста по-добра обонятелна способност, доста по-малки размери и съответно биха свършили абсолютно същата работа. Сега, въпросът е как да управляваме нещо подобно, при условие, че на практика тези животни не подлежат на дресировка. Като изключим тези инвазивни методи, които споменах преди малко, имплантиране на електроди и тем подобни, съществуват всъщност доста по-рационални начини. Още през 80-те години японци успяват да прехванат движението на един молец с помощта на тракбол. Ето, може да видите нещо подобно. Също така през 2004-2008 година са използвани успешно хлебарки за тази работа и съответно, вдъхновен от всичко това нещо, реших да направя български аналог на подобен робот хлебарка, който всъщност виждате пред вас. Също какво представлява? Един класически тракбол, заместен с топче за пинг-понг, хлебарката се поставя отгоре, почва да рита, движенията й се прихващат от тракбола, съответно имаме сензори от всички посоки, които и помагат да навигира в пространството. Това е идеята на проекта. Впоследствие се надявам да успеем да имплантираме електроди в тези животни.
Надявам се също така съвсем да махнем тази количка и да набутаме микрофони и камери да сложим и съвсем, в момента не ви говоря за научна фантастика, се надявам това да бъде и да се случи през тази година. Така че общо взето това е. Друго, което иска да кажа, това нещо има достъп, бежичен достъп, може да се управлява и да се наблюдава през интернет, могат да се записват всички движения на хлебарката, могат да се обработват и съответно всичко, което се бъде записано, съответно да бъде възпроизведено, т.е. се получава един контролер за управление на робота, вдъхновен от живо животно. Благодаря за вниманието.